Документалният филм В търсене на Списаревски беше прожектиран с нощи. Поводът бе 70 години от гибелта на капитан Димитър Списаревски. Сценарист и режисьор е Адела Пеева. Ами какво да ви кажа, той беше красив мъж, Аполон. Като тръгнем из главната улица, като го срещнат ученички, студентки, интелигенция, цвилни, така го оглеждат, просто ми е било неудобно. И съм забелязал, че минават през една улица и искат пак да го срещнат. Но много беше впечатление, но той се държеше някак си на положение. Той не обичаше така на булеварни, лафови, хулигански такива подхвърляния. Декември 1943 година. Втората световна война. България като съюзник на Германия е обявила символична война на Америка. Десетки американски бомбардировачи и изтребители се насочват към София. На около 65 км от града ги пресрещат български изтребители. След като свали един американски Б-24 Либерейтър, поручик Димитър Списаревски насочва своя Месершмит към друг бомбардировач и се блъска в него в самоубийствен таран. Храбрият българин разменя своя живот за живота на хиляди българи. Плаща най-високата цена, но защитава родината. Отбраната на София държи върху плещите на българските деца и изтребители. Въпреки, че когато се решава въпроса да обявим война или не на